Тук ти папа, тя не ги е виждала никога. Ела тук, мойто. Не дей да ревниваш сега. Когато си с момченцето, с твоето приятел, че така ще правиш. Я да. Шайн папагай. Ком. Тук ме. Ехо. Ей. Ехо, gefallen so. Ехо. Погайте. Нико и Джина се обичат. Ето ги как се играят. Фишер! Монтана. Така, друго приятелки. Моето момченце си извади леда. Може се съм. Пица! Браво! Пица ком! Пише! Имам, ела така.